Тестваме Ексида, кастинга, Kingdom, пачинко, 17,8 грама. При насрещен ветър, като гледам. Втори опит. Бе, прави! Жалко, че няма някоя риба да удари. Я метаме само там към острова да видим синхронно. Ма не, мое лети по-малко, мисля. На там, да, към ъгъл. Раз, два, три. Не. То някакъв ветър бата излезна. Да. Горе-долу същото, ама излезна някакъв ветър. А? Да. Нали? Да. Го е. Чакай, че това е големо. Не знам. Го е там. За гърба май съм го закачил лица. Или лефер. Айде, придвижи се, де. Айде. Лице. Ексичето, ватко. Не виждам. Добре, това го оставяме на грипера. Така, лица. Тата въдица няма да я продавам. Аз толкова ловиста въдица не съм имал до сега. Това е четвърти каст, между другото. Или пети. Иначе мъжката си бях затегнал аванса, де. Много запас има тази въдица. Тая риба, както е кило и половина-две, как я уморих без да ми работи аванса, че съм го натегнал на... Опа, гледай какво става тук, бе.
О, точно там къде падна. Видяй как скочих. То аз там я и фанах. Не бе, малко по-наляво, иначе на това разстояние беше. Ексида Ranger 4000 и е това воблер, бата ги съсипа. Леферчета Kingdom някакъв. Направо е смъртна лефер. Е там. С леко придърпване, пауза. Леко клитче. И сега нищо. Не бе, мете е тук до мене, бе. Или през мене, аз почти съм събрал. А мете е натам, его. Брутални, бате, огромни. За пържене, кокали. От има, бате. Още е, че едно пликче ще ни трябва. Но на Граховски на тия не иска. Само на тия иска. И иска е там, по-натам, по-надясно. То най-далечния го фанах е чак там. Най-големия. Обезрибихме реката, бате. Браво, бе! Его и колегата се разписа. Откачи се, майка му да е. Що се откачат така, бе? Много се откачат, човек. Три поредни кълваната на стири. Стири гол за гол. Волюм 2. И пак на равномерна проводка, човек, така пелагична. Айде! Рубриката гол след гол, бате. Стири на силикони. Ей, се закачи. Жа. Явно по-бързо ще ги вадим. Ех!
Тук е нещо плитко, ми се струва. Обаче е пълно с тири, бат. Трябва да измисля някакъв подход да не ми се забиват под камъните. Галъпчето. Его, батко, на галъпчето до 60 грама. Гледайте сега какво излезна. Ми откачи рамото, е бати. Как можа да се дръпа толкова? Само намерим грайпера. Само да намерим грайперчето. Опа! Гледайте какво излезна. И вижте на какво. Удари да си ебе дроба, бат. Чакай се. Тия май се размножават са, защото бият. Това е положението, минки. Абе, ела ми направиш една снимка. Как съм е фанал с силикона.